пак това парче, защото нещо се приближава. Cabeza de un doble potrillo que justo a la raya aflojar llega. Здравейте, Music Space TV, аз съм Гери Туриска и се намирам в Cool Cat Studio. При мен са Алекс и Еко, двама от членовете на първата българска танго група. Здравейте! Здравей! Добър ден! Как сте? Много добре. Очаквах, благодаря за въпроса. Сега си изложих преди интервюто, казах, че това е стол, че то било музикален инструмент. Какво е това? Е автентичен перуански инструмент, перуански. Испанците твърдят, че е техен, но той е перуански. Лъжат. Да, нарича се кахон. А това как се нарича? Се нарича мелодика, мисля. Това е някаква измишлотина европейска, т.е. за замества за по-мързеливички, да не носят голяма кордион, да взимат такова. Стринете ми тези инструменти. Много добре, браво, аплодисменти! Как ви хрумна идеята да направите танго група? Ами, мисля, че излезе от теко идеята. Да, това е всъщност моя... От 2-3 години аз се зарибих на тема танго. Първо направих един инструментален, сравнително успешен проект. Защото под джазово така го третирахме тангото, което не беше добра идея, очевидно. И после срещнах Манго, Алекс от Манго до Енда, извинявам се за грешката. Който е испаноязичен, той е половин перуанец. Да. Нали не лъжа? Половин и части от другата половина. Да, също. Значи да. Сериозно. Тематика, сложна работа. Контролният пакет е перуански. Който е страхотен певец и ме впечатли, че това, че иска да има желание да направи тези песни, той израсъл с тях повечето от тях, пък и изобщо е мераклия, така и има идеи по въпроса. И се започнахме. Имахте проблем с името на вашата танго група и направихте даже специална страница във Фейсбук, доколкото си спомням, за да могат хората да ви помогнат да си изберете име. В крайна сметка какво се случи? Еми, предстои да се случи още, така събираме още мнения. Вероятно на третия концерт на първата българска танго група ще имаме име. Прости, втория, кога е той? Да, в четвъртък на 8 юли в Суинго от 21.30. Вядайте, да кажем на всички зрители на Music Space TV. Да си носят удобни обувки. Танцува ли се много на... Еми, няма как да се удържи. Се танцува. Importa perderme mil veces la vida, hay para que vivir.